Честит имен ден, прекрасна Мария! Желаем ти много здраве, щастие, късмет и хубави мигове. Бъди все така усмихната, щастлива и сияеща. Не спирай да твориш, не спирай да се вдъхновяваш, не спирай да правиш това, което обичаш и да радваш хората около себе си с него. Не спирай да бъдеш себе си. За нас ти означаваш наистина много неща и ако започнем да изброяваме, няма да ни стигнат не часове, а дни. Ти си усмивката на лицата ни, щом те видим, щом ни пишеш или ни обърнеш поне малко внимание. Ти си една от най-хубавите емоции, които изпитваме. Ти си обичта в сърцата ни и щастието в душата ни. Ти си една от причините, поради които нашите сърца бият толкова силно. Ти си нашето вдъхновение, човекът, който ни кара да мечтаем смело и да вярваме в мечтите ни. Ти си един от хората, за които ние бихме направили всичко. С една дума, ти си нашето всичко. Знай, че винаги ще сме до теб и ще те подкрепяме каквото и да става, защото ти ни вдъхновяваш с музиката си и ни провокираш да даваме максимум от себе си. Обичаме те! My heart beats sync to the snare.
сърцем, Мария. I love you, Мария. Ние сме твоята армия и винаги ще бъдем за теб. Мария Сара.